каква е най-трудната песен, която сме пяли до сега? Това е X-Factor и всеки път ще си поставяме все по-високи и по-високи цели. И ще ги постигаме. Това изпълнение беше брилянтно. Чисто и истинско. Бяхте страхотни. Любовния концерт съм избрал една песен на един страхотен човек. Става въпрос за Роби Уилямс. А парчето можете ли да предположите кое е? Мисля си едно, ако го кажеш направо, ще подскоча е така. She's the one. Yes. Yes. Много харесва ми песента и изпълнителя Роби Уилямс. Уникален артист и много се радвам, че пеем точно него песента. Братът Добреви са големи вокални техничари и пеенето в двуглас за тях не е никакъв проблем. Има ли някой е She's the one? В момент... ще пеем във въздуха. Аз имах the one, обаче... Какво стана с the one? Приключиха нещата, ама ще спомня времената и ще пея за нея. Добре, няма ли нещо на хоризонта? Нещо по-така актуално, по-интересно? Еми, може да има. Сега няма да кажем тук. Не, сега не се изчервявайте. Ти са вие да не си кажеш, да ще разбера. Да, знам, няма как. В момента нямаш She's the one в нито в моя живот, нито... Нито в моя. Флиртове има, естествено. И винаги ще има флиртове. Готов съм за любов, може би. Искам да има някаква любов в моя живот. Да, бе. Ти на мен няма да ми кажеш. Какво ми се мислиш на мен? Че горе. Далан е хипотетична, химерна и несъществуваща. Явно имате много силно развито въображение, защото я пеете, песента се едно е съвсем реална тази Далан. Така искаме на концерта да изпеете, даже с повече чувства. Да, добре. Тази песен ще посвети на всички момичета, които ни харесват, които ни пишат. Това ще бъде за тях. Пламен и Иво. Yeah.
аплодисменти за Пламен Иво! И за вашето му летящо момиче. Заповядайте насам, момчета. Оп. Гласувайте за Пламен Иво на номер 17421. Да чуем какво мисли и журито. Саня, харесаха ли ти момчетата? Ох, много ви харесвам. Много ви харесвам. Тази вечер плувате в много ваши води. В много ваши води. Чувствено, перфектно изработено вокално. Поздравление за вокалния ви педагог, за ментора ви, за... Просто и плувате с такъв финес и с такава доброта, която излъчвате. Прекрасни сте. Браво. Мария. Елегантни и като имидж. Добро съчетание между класиката и модерното. Много ми допада това. И като пеене, и като присъствие. Донесохте една много сериозна доза майсторство артистично и вокално на сцената на X-Factor. За пореден път. Браво! Благодаря. Тази вечер ние се опитвахме през цялото време да вкарваме хората в различни филми. Искам да ви призная, момчета, че вашия филм ви се получи по-добре. Благодаря. Заки! Пламен, Иво, какъв по-великолепен финал на любовната вечер на X-Factor. Перфектна песен, изпълнена по невероятен начин от вас, технично, с много чувство, с много присъствие, с много усет и с много майсторлък. Вие сте майстори, бе, момчета. Браво! Благодаря. Момчета, на сцената работите изключително добре заедно. То се вижда и се и чува, а в личния си живот позволявате ли си един на друг да се мешате, да си давате съвети? Защото аз в видеото видях, че ти го попрекъсна леко. Е, от време на време аз се опитвам да давам съвети. И аз се опитвам, нищо си е по-голям и аз му давам съвети. Някой път слушай, някой път не. Слушайте се и двамата един друг. За братята Пламен и Иво гласувайте на номер 17421. Благодарим ви, момчета, успех и желаем.